Часът е 2 часа в полунощ. Аз ще правя пак интересно и ползотворно видео за вас. Виждате, останете до края, за да видите колко ще спечеля, как ще обърна парите и ще направя поредно следващо теглене в играта. Играта е превъзходна. Ще видите какви бонуси ми е дала самата игра. Тук взехме печалбата около 270 долара. Преминаваме напред. Ето и тук около 210 долара биткоин и тетър. А сега ще ви покажа и StockClicker. Тук съм взел бонус, тук бонус, тук бонус. Екипа ми се разраства. Ето тук Evolution 3 мога да си прибера под от бутона Receive. Виждате, тук съм имал награда и така нататък. Сега е време за следващото тегляне. Така, лимитите са вдигнати в играта. Ще имате информация отдолу под видеото, как да се регистрирате, как да започнете да играете. Но най-вече интересното е, че играта става все по-силна и интересна. Така, тук. Кликер. Confirm. И изчакваме да видим тук лимитът, който ще ни е подходящ за теглянето. Коментирайте, харесвайте, споделяйте в социалните мрежи, покажете на ваши приятели, тази игра е превъзходна, а аз печеля, докато играя, докато спите, парите ми работят за вас. Всичко това в това видео е изцяло с образователна цел и това не е задължително да го правите или да играете въобще тази игра като мен. Всичко е на ваша глава и ваша отговорност, така се каже. Ето ги нашите 1018 USDT-та. Време е за тегляне, време е за шоу. Бийте лайка, искам да счупите от гледане това видео. Тегля още една сериозна дебела сума. Отново не си играеме с парите, тук не си напечелиме. YouTube канал е ProCryptoG, знаете кой е създателя на всичко това, VancoG, който движи тези проекти, игри и се стреми да дава най-доброто и силно за вас. Сумата вече е изтеглена и очакваме в нашия портфел на Binance Exchange Number 1 Crypto World. Най-добрата борса в света. Ще имате линк за регистрация отдолу в информация под видеото, така че побързайте и се регистрирайте за борсата и играйте играта, ако имате интерес. Ще се радвам да сте част от моя екип
И така, за финал в последните секунди да ви покажа сумата в портфела и ви пожелавам успех. Бай!